2013 вече, след като почна да се надига интереса към киното и така се плъзна една вълна, ние решихме, че трябва да направим нещо конкретно. Влизайки да изчистваме пространството, фоайето, нещо да се случва реално с сграда. И постепенно това нещо се превърна в ремонт. Имаше и строителни дейности, карахме електричество, ВИК още ползва. Цялото едно да се ползва. Така, това е накратко историята. След като видяхме много обществена подкрепа, решихме да създадем сдружение с нестопанска цел и го кръстихме колектив Кинокосмос, на което ние двамата сме представители сега. Като в създаването на дружеството, основната цел на това дружество е записано там, че ще бъде възстановяване на сградата на Кинокосмос, т.е. консервация и реставрация, не само реновация и саниране, а консервация и реставрация на това кино. И една от целите, всъщност първата от целите на този колектив е да създаде цялостен инвестиционен проект за това нещо, което тя е много голяма експертиза на работа от архитектура, конструктори, РВК, цялото това нещо. За да може след това, с този проект, да се кандидатства по различни програми, да се осигури финансиране за цялостен ремонт на сградата. Съдържанието на културата и изкуството, ако мога така да ги нарека вътре в самата сграда, идеята ни е да е максимално широко понятие. Идеята е, примерно, ако има съответното финансиране за реставриране на залата, на кинозалата, тя да е мултифункционална зала, а именно да има възможности за театър с изместваща се сцена, да речем, ако е по-лесно за въображението. И освен за театър и за кино, което ще рече, че сцената може да става по-широка и по-късна. Съответно, това, което и в момента сме започнали, мултифункционално изложено пространство пред киното, с опция за кино, всъщност е самото пространство, което беше наречено павилион, но е по-лесно за въображението на хората. Самото съдържание вътре е различни видове изложби, кинопрожекции, лектории. Идеята е да се изготви един график за това какво ще има вътре и всеки, който има желанието, това нещо да го изпълни в самата сграда. Като идеята е да осъзнава отговорността, която прави. Влизайки в сградата, ти не просто си слагаш картината там и някой да я види или да я купи, ами ти си част от тази сграда. Стопанисва я така, както би го направил вкъщи, което е някакъв тип култура, която ние развихме в последните